Здравейте с новините по света и у нас. Има възможност първият учебен срок да завърши онлайн, каза в денят започва заместник-министър Таня Михайлова. От друга страна, заболеваемостта се следи внимателно и ако случаите намалеят, първи ще се върнат децата в детските градини и началния етап. Все още не може да се каже, ще отпаднат ли теми за 7 и 12 клас и кои ще бъдат те, каза още заместник-министър Михайлова. Това, че дадени теми ще бъдат, примерно, ще отпаднат от изпитния материал, не означава, че не трябва да бъдат изучени. На този етап е рано да се каже, ние сме с нагласата, че изпити ще има и национално външно оценяване след 4-ти и 10-ти клас, и националното външно оценяване след 7-ми клас, и държавните зрелостни изпити след 12-ти клас. Още повече, че се очаква университетите да потвърдят своето виждане за това матурата да бъде вход към висшето образование. България е подготвена за съхранение на първите дози ваксини. Това каза в студиото на Денят започва директорът на Агенцията по лекарствата Богдан Кирилов. Той обясни, че ваксината може да се съхранява до 5 дни при температура до 8 градуса. Това означава, че личните лекари спокойно могат да организират имунизацията на пациентите, които искат да се ваксинират. Кирилов обясни също, че имунизирането е добре да става след препоръка от лекар. Ваксините са лекарствени продукти по лекарско предписание, т.е. Човек не може самостоятелно да вземе решение. В даден етап, може би към средата на годината, ще има по-сериозен избор от ваксини. Но докато се стигне до този момент, първите получили разрешение ще могат да бъдат прилагани, като съществения момент са резултатите от клиничните изпитвания, където се определят показанията и противопоказанията. Новите случаи на коронавирус в страната са 497 от направени 1634 PCR теста. Това означава, че 30% от изследваните са положителни. Остава висок броят на хората, които са в болница. 7244 пациенти, от които 590 са в интензивни отделения. Оздравелите са 1963, починалите 62. Сред първите вакцинирани в Съединените щати ще бъдат висши представители на администрацията на Доналд Тръмп. Представител на Съвета по национална сигурност уточнява, че това ще се случи по силата на протокол, който гарантира, че американското правителство може да продължи да работи по време на пандемия или друго бедствие. За сега не е ясно дали избраният за президент Джо Байден и заместничката му Камала Харис също ще получат равен достъп до ваксината. Имунизацията с препарата на Pfizer и BioNTech започва от днес. Първите 3 милиона дози вече се разпределят във всичките 50 щата. На 89 годишна възраст почина авторът на шпионски романи Джон Ле Каре. Писателят е починал от пневмония в събота. Неговият литературен агент уточнява, че краткото му боледуване не е свързано с COVID-19. Истинското име на писателя е Дейвид Корнуел. Някои от неговите романи, като например «Дама попа со шпионин», са екранизирани. Джон Ле Каре е работил за британското разузнаване преди да превърне опита си в литературни произведения. Така се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи. Останете с програмата на Българската национална телевизия.